Айде, сега била. Де беше много мокър. Вау! Вау! Виж на лампата как е. На лампата се гледа повече. Да бе. Ей, доживяхме да видим и тази година. Сняг. Ама сега е сняг. Тук нищо не се види насам. Тук не се вижда, там буде. Тук насам слаба работа. Нищо се не види. Ама ракетите се виждат. Ракетите се виждат, ама... Вау! Да гледам на другата лампа. Добре. Ох, влизам. Айде нагрей на ракия. Студено ме е влизам. Айде, чао.